нещо ли раза? Не, Хайли. Искам само аспирин. Някой да не каза аспирин. Всичко бърка. Да? Искам се аспирин. Няма да ти го дам тогава. Започва война! Пакета е там. Съгласен! Йо, аз съм Али Раза, привет! Това е лудата елица, която чака си пакет. Лошо ми е. Подай ми аспирин. Няма, в аптеката го има. Дай ми аспирин. В аптеката го има. Дай ми аспирин. Дай ми го сега. Няма, умри сега. Мухаха. Аспирин, ина. В аптеката го има. Баба! Проклета да си луда елица.